И квоста хора, аз нет хор, и това е Auto Us 2 демо версията. Истинската игра, в смисъл, цялата игра ще излезе, мисля, че 2017 януари месец, май тогава излезе. Не знам точно януари беше, но мисля, че беше януари. И да. И направо започвам. Welcome to Auto Us 2 демо. Сега започваме. И... Ето тук нещо гори. Писал съм на високи... Писал... Настройките ми са на хай. И трябва... Гревката е супер. Да е супер яка. Auto Us 2. И... Съжалявам, говоря малко стана, но просто при малко станах и да. Ох. Извинете и сега. И пада ми от някъде. Пада ми и ни панаха очилата. Добре. Е, намира камера, както в първата част. Беше намирал. Така, тук да видим дали е отворено. Опа, заключено. Да продължим надолу. Оу, с шифта бяш бързо. Така, тук пускаме осветлението, защото нищо не виждам. Така. What? What? Ей, той маняк. И гледай го. Малко ме е страх да отида там. Но... Добре, тук няма нищо за сега. Трябва да отидем при прозореца. Добре. Влизаме. Как гледам, тук няма нищо. Добре. Така. Направо надолу отиваме. А, не там. Нищо не виждам. No comment. Тук има някаква играчка за малко дете. А... Тук има...
Клево е тука. Не мога да се сетя, ако виж. О, нещо махва. О, дърпама надолу. Къде се озоваха ся? Добре. Да продължим напред. Тъпото е, че на батерията на камерата свършва доста бързо. И... И опаднахме някъде. То е май някакво даскало. Май. И да, то е май даскало. О, намерихме батерия. Страх ме. Страшно е. Ще има линк. Той е до 1 октомври. Мисля, че беше играта пусната демо версията. Ще има линк в описанието, където да изтеглите. Добре. Тук е затворено. Тук open, пак не, пак е затворено. Тавър. Какво оставим го намирам? Оставим го намира. Оставяме го там. Тази врата е заключена. Уау! Страшно е, хора. То навсякъде е заключено. Бе, какво трябва да правя тук, защото на всяка е заключено. What the fuck? Ти беше доста страшно, хора. Ти някак ми... Някак изскочи изведнъж. Какво става тука? Оха, ляхме някъде. Тук батерийка нищо няма ли? Уата! Тук има ни... Ой, ти което нахвана.
Това на момичето. Мисля, че беше момиче. Оня, където видяхме в ония къщички. Ето го. What? Търси ма. Как ма намери, бе? Ще оставя да ме убият. Аз нищо се изгубих някъде. Не знам. Копре. Те ще стоям. Иначе играта наистина е доста реалистична, което ма кеф изключително. И и да, цял е той. Пак ли, бе? Какви са тея, бе? Те с как ме намират, бе? Трябва да изчака малко. И ста... Стоя, нищо няма правя. Добре, хора, ето го. Сега ако се обърни... Ей! Съм много тъп. Има намери. Ето! Тутутуин! Как? Къде да се скрия аз? Ето го.
Не знам какво става тук. Ей, тук ще стоя. Те сме търсят. Не знам. Ей, идва към мене. Отивам на някъде, аз не знам на къде отивам, но... Все още ме гонят. Е, тук има някакъв. То пък аз от тук излязох, бе, хора. Ето ги е там. О, под водата ще се кри. Под водата се кри. И той тапанар пак да намери. И хора... Дап. Той я пак не намира и пак. Вече я тръгна, ще бягам сам напред. Няма се крия, бягам сам напред.
Brez pa. Май, някъде и там трябва ти да. Хора, абе, аз що се изгубих тука, бе? Аз май се изгубих някак... Тука се изгубих просто. Абе, хора! Накъде трябва да избягам? Да, бе, да. Те сме гонят навсякъде, хора. Не схващам накъде да бягам. Добре. Трябва вляга и тука вътре. Лада. Е, готов. О, паднах някъде. О, паднах, очилата пак паднаха. О, тук хванаха. О. Ах, мале. И хора, това ще бъде от... Ото аз 2D версията, но яка игра, данес на... Не знам. Може и да направя клип, вече като пуснат цялата игра, защото ме изкефи, но аз, това ми е третата игра поред, защото първия път, като снимах, не бях го свършил,
бях спрял, после разбрах, че има още малко, докато мини цял демо и направих много клип и после там не успях да го направя и това е третия път и зато и малко не се оплаших. Само там един-два пъти леко се оплаших, но иначе първия път не съм доста стреснах, защото днес на висока графика е много реалистично и се виждат много яко тези чудовищата и зомбитата и да. Хора, ако сте харесали клипа, може да се коментирате и това беше от мене. Чао!